Вълнуваш ли се много? Да, много. Седнете. Ела. Какво? Можем ли да го приемем в нашия клас? Ако играе в футбол. Как си с футбола? Играе. Значи можем? Да! Новият ви съученик се казва Любчо. Досега е учил в чужбина. Отначало трябва вие да му помагате, а после той ще ви помага по френски език. Седни за сега при Николай. Ето там. Довиждане. Довиждане. Седнете. Николай, дай на новото си другарче да гледа от твоя учебник. Така, готови същото упражнение. 3, 4. Обесна си. Знаеш ли бесеница? Как си играе? Като тактуваш. Кирчо, не е необходимо да удръж другарчето си по главата. Внимавайте, внимавайте. Внимавайте всички. Внимавайте. Едноименни ноти, свързани с дъгичка, се изпяват слято като една нота. Сашо, която трае толкова времена, колкото съдържат свързаните ноти заедно. А дъгичката, която свързва едноименните ноти, се нарича лигатура. Ясно ли? Да! Емиле? Емиле, стани. За какво учим днес? Днес учим за агентура. Видя ли как ти се смеят? Ще ви видя на края на учебната година. Така. Ами на подводници ли не знаеш? Как на подводници? Значи дъгичката, която свързва едноименните ноти, се нарича лигатура. Ясно ли? Да! Отворете сега на упражнение 19. А морски шах? Знаеш? Не. Ти пък какво ли знаеш? Всички готови? 3, 4. За домашно ще препишете упражнението.
Бе, страшно ценен номер. Вземи акъла. Я им покажи. То е съвсем лесно. В Брюксел целият клас се беше научил. Покажи, моля ти се. Помпа си. Я да видя. Не можеш. Много важно. Да не съм магаре си мърдам ушите. Ай си сап. Аре сега пак целият клас. Вървят по Брюксел и си мърдат ушите. Къде знаеш, може и магарешки трени да пасат. Искаш да играем? Вземи. Как ти? Аз съм казал, че започваме училище в 7. Защо? Щото ме кара да уча и сутрин за това. Чорчик. Стой! Какво правим? Знаеш колко хора гладуват по света? Иха. Има цял джоб такива. Чорик? Полека, ти си последен. Как последен? Ние в Брюксел играхме иначе. Ай, стига, това е Брюксел, бе. Аз тогава нямам. Да ги нямаме такива, щом си го саткал край. Фукля. Ще му прасна една. Айде стига си праскал. Заради тебе не взехме знамето миналия месец. А кой вкара 14-те гола на четвърти ге, а? Казвам ти, страшно е силен. Никой не може да го бие. Нека аз да му направя една-две фатки. В Брюксел учихме жил жито. Сериозно? Даже беше задължително. Ще ме научиш ли мен? Като нищо. Дядо. Дядо, ти можеш ли да си мърдаш ушите? Трудно ли е човек да си мърда ушите, дядо? Веднъж и ти да си идеш ядене като хората. Татко, бе, кои пращаш в чужбина? Остави хляба. Нали се разбрахме? Оня новия в Брюксел се е научил да си мърда ушите. Еди яш. Яш, че батко ще го изяде. Тате, бе, защо белгийците говорят френски? Ако още веднъж посегнеш към хляба, ще ти е плесна. Човек не може да ви пита нещо. Не яш. Качилянето е всичко на този свят. Ще ви стоя гладен. Гънчо, заспали в тая баня. Чуваш ли? Гънчо! Идвам! Я виж. Още малко и ще се научиш. Важното е да внимаваш с плоския мускул. Но вчера цял ден съм си играл пред огледалото. Какво ти струваше да си погледнеш ушите, а? Хайде на чешмата. Я ти.
Какво правите? Какви са тези гримаси? Те си мърдат очите, другарко. Вън? Вън и двамата? Има още половин час. Хайде. Те пък, що ти изгони? Що ме изгони, не съм го мръднал. Хайде да отидем до киното. Ще видим снимки, може да има. Си ми интересни си. Бързай! Настигам те! Давате и цигари на деца. Какви искаш? Видяхте, че и тук дават. И он е самотна на коня. Пак! И изчезна. А ти знаеш и да ездиш. Топъл, де ще знам. Абе, много слабо ни подготвят за живот. И после го обгражда една банда. И да ме да ги застреля всички. Тупани. Де ми гони? Кой гони? Ти гони, ти гони. Не внимавам в клас, защото си мърдам ушите. Само да не тревожим татко. Ела сега да видим за какво са ти тези уши на тебе. И ден би се научи, а 100 кила. И ти ще се научиш. Залягай повече и ще се научиш. Нищо не идва на готово. Да, ама трябва да дойдеш в училището. Защо да идвам в училището? За ушите. И все пак до сега от моя клас не е гонен ученик. А сега? Изведнъж 4. И то по пеене. Това ли искате да кажете? Не, никога не съм подценявал. Подценявате, другарю Пенев. И не само вие. Ако искате да знаете, това е причината учениците да си позволяват всичко в моя час. Започвам да мисля, че вие... Започвате да мислите? Това е вече нещо. Значи не желаете да ми окажете съдействие? Аз разговарях вече с класа. Не искам да ви засягам, другарко Делянска, но... мисля, че се внушавате. Само заради колегиалните отношения, другарю Пенев, няма да ви кажа какво пък аз мисля в този момент. Пионерите от нашето училище бият тревога срещу недостойните прояви на 3 клас. Ушите са за да слушаме, а не да ги мърдаме. Хубаво е. Баща ти ли го писа? Защо пък баща ми? Баща ми няма време да се обръсне. Той има 4 договора за романи. Това дето пишеш, че в нашия клас сме си зарязали уроците и само си мърдаме ушите, не е вярно. А защо пък трябва да е вярно? Другарката Делянска каза, че това е за назидание. Тогава може. Иначе, ако искаш да знаеш, даже е полезно да си мърдаш ушите. Какво се смеят? Това е въпрос на мускули. Да можеш да си владееш всеки мускул като йогите. Иначе как ще си мръднеш ухото, ако не си владееш мускулите? Тогава защо трябва да правим стен вестник? Заго дявол. Това не било толкова лесно. Ще се научиш. У нас почти всички момчета се научиха. Само момичетата още не могат. Глупости! Я виж! Трябва да прилепиш плътно зъбите
да стегнеш плоския мускул и то мръдва. Я виж сега. Къде е този проклет плосък мускул? Трябва да фанем някой от трети Г да ни научи. Той е бил йога. Кой? Баща му ли? Не бе, Любчо. 4 години живял в Индия и там се научил. Че той и татко може. Това е татко, каква ли пак не може? Чо, не чо? Тата татко може. Стига бе, нахалник такъв. Я виж, аз мога ли? Цялата работа е в плоския мускул. Стискате плътно зъбите и то мръдва. Опитвайте. Клас, стани! Клас, мирно! Вън. Вън. И ти. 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 Бели пеперутки, къде отлетяхте? Дойде ли ви края? Изберете дружки. Аз избирам първата, ти избираш втората. Ще спре. Вятърът е от Витош. Къде знаеш? Отдето духа вятъра, оттам взехни и пръста. От татко го знам. Тук сме на течение. От баба ми го знам. Пикни. Пикни. Слухай. Ще му хвърля един сладолет и идвам.
От деца бутилки не приемам. Ама защо? Крадете ги, гълъбчето ми, крадете ги. Ей за това. Мама ме прати. Да ти даде бележка мама ти. Честна дума. Може да я попитате като дойде. Бе ти български не разбираш ли? А? Ямах ли тази мрежа оттам? Може да ми говорите и по-учтиво. Ти ли ще ме учиш, бе, Сапаланко? Хайде мъка! Няма да излеза. Няма ли да излезеш? Аз сега ще науча. Мене до гуша ми е дошло от бутилки. Ама... Купуват ги Бог знае откъде и после. Хайде набайте нас на главата. Кънчко те храна може ли да хване? Не може. Що не ги върна? Имаше опашка. Не ми се чакаше. Откъде намери той келево кот? Да, келево. Знаеш ли какъв голям пък беше уловил? Кой, дядо му? Да. Откъде ще карам един сладолет? Твой ли са? Мой. Що не ги върнеш? Върни и ти. Имам ли го сладолета? Всякак. Само гледай да не ти се случи нещо. От кой? Не знам. Може, ама не и на мен. Гледай, какво става сега? Що не кажа, че ти изгонил? Тип, че не ми се разправяш. Всеки случай, много е мръсен този нови управител. Купувам вчера половинка седне, той ми се хили насреща. Който пък ще донесеш от баницата? Наслагал ми беше само древосък. Ама къв омлет стана. А на мен онзи ден ми беше дал един сух хляб твърд като камък. А мама като му дигна един скандал, не съм бил казал, че искам пресен. Ела да ти дам, де. Още гащи ли може да си върже? Книгата за оплакване ще ми иска. Ще я дадеш като нищо и да си отнемеш думите, защото знаеш ли? Какво да знам, бе? Бе, какво да знам? Аз ще ви науча вас. Няма да остава тази работа така. Бати, тети, айде да му пуснем котето. Всичко ще изповеде в келевия магазин. Ще види той. Бъдете се!
Какъв шутан? Ей, трябва да го извадим. Татко ще помисли, че съм го изгубил нарочно. Да не спортувам. Чакайте. Заповядайте. Мерси. Оставаш на пост. Щом тръгне навътре, веднага съобщаваш. Насе, айде. Кой? Аз? Бе, ние сме тук. Кой сме ти направи нещо пред свидетели? Добре, закривайте ме. Къде? Ама аз... Хайде малко да ми помогнеш. Вземи мрежата. Ама мамо, само за малко. Моля ти се, никакво малко тръгвай. Няма да ти избягат приятелите и улиците. Тук е. Насе, дай го. Кой тук? Къде го отведе? Тук си. До кога ще ме разкараш ти, бе? Я казвай къде живееш. Не се бегай! Чакай! Не храни майко си, къде е топката? Чичо, пусни го, бе! Ще го пусна. Дай ни топката, бе, ще платиме прозорец. Ще ви дам аз една топка на вас. Ще откъсна ушите, тъй да знаеш. Ходи тук. Знаеш ли татко му къде работи? Ой. Те е срам. Ще му изкара въздух. Дай топката. Дай. Къде? Къде? Хайде. Тук ли?
Добър ден. Добър ден. Какво обичате? Дойдете, ваше ли? Какво е станало? Той да каже какво. Влезте. Влезте. Заповядайте. Заповядайте. Елате. Къде ли го отведе? Трябваше да го разкара, докато го откаже. Заради тебе стана всичко. Ма само за минутка. За минутка и това ми е било пост. Представете ли си, остават го да пази границата. Аз 7 по 9. 7 по 9, значи... 7 по 9... А защо си готвите сам? Защото ми избяга бабата. И аз сега да опитам и. Само, че духа и защото е горещо. Духа е. А така? Хубаво ли, а? Хубаво. Добре. Щом е хубаво, дядо ще му сипи. И в нашата кооперация избяга една. Така ли? Ама баба ли? Не, млада. Аха. Ай, аз заповядай. Значи млада, а? Подлага един с Мерцедес. Мерцедес. Тя и моята е подлага един с Мерцедес. Кой, някой дядо? Ами дядо, синът я закара чак в Триполи, в Африка. Ти знаеш ли къде е Африка? Знам, там да ти е маймуни. Ай там при маймунките. Така, ето го внуката. 2 години не съм го виждал. Ето го. Виждаш ли? Гледай. Същия като тебе. Само дето не влиза в чужди мазета. Я ще лапайла, ще лапайла. Насе! Ето, викат. Яс, има време за тях. Може да са го затворили. Да кажем на майка му. Да, той от нея да изяде един бой. Без разрешение на прокурора никой няма право. Още повече това не е участъка и къща. Да идем да проверим. А те? Готова! Само трябва да научи таблицата. Айде. А котето? Можеш ли да донесеш малко луканка? Мога само да не изям по пътя. Венци! Венци! Тук е! Ще се хване. Викай го. На теб ти познава гласа. Венци! Венци! Писи, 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 писи. Венци! Писи, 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 писи. Венци! Венци! Писи, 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 писи. Венци! Писи, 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 писи. Писи, писи, Венци! Писи, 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 писи. Венци! Писи, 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 писи. Венци! Писи, писи. Захапа. Дърпай, докато не изя островта. А така. Много опава. Отпускай, може да скъса. Как ще скъса, бе, да не е 100 кила? 100 кила. Ще ви дам 100 кила. Съвсем запъна. Като магарен, ни напред, ни назад. Бягайте! Идва! Бягайте! Бягайте! Бързо! Ще ви дам аз. Да се разберете! Хулигани с хулигани! Да ни дадеш котето, ясно ли ти? Ще ви дам аз едно коте! Да го дадеш! Аз всички в участъка ще закарам! Рецидивисти с рецидивисти! Кото е нашо! Кото!
Ясно, че не разбира от добро. Ще трябва да му дадем да се разбере. Ще ме бие той. И мръсни думи ще ни вика. Ръцеведисти. Та не е мръсна. Аз ги знам всичките. Този път няма да му се разминете каквото ще да става. Защото оставиха на бабите и дядовците да ги възпитават. Ама да имат късмет да ги пипна пак. Ушите им ще откъсна. Чак да ги откъснете. Няма такова нещо. Ето не може да изложи всичко, каквото имат. Това не е детска играчка. Не става за прашка. Тук съм. Имате ли капани? За мишки. Че кой лови сега мишки с капан? Обадете се в Санепет станция, унищожават ги без пари. Ама нито един ли нямате? Няма. Заповядайте. Какво обичате? Санепет станция. Нямат си друга работа, с мишки ще се занимават. Не може да нямат капани. Дават ги напознати. Поне не знам как стават тия работи. Аз си казвам да му праснем витрината, а после да си играем в футбол. 3 години затвор. Социалистическа собственост. А и ако татко води следствието и един бой отгоре. Няма нужда да му чупим витрината. Това не е и в наша помощ. Направо си. Ти нали разправяш, че в института на баща ти има бели мишки? Има. Бели мишки. Представяте ли си, сладкарницата почват да се разхождат бели мишки? Ти какво пък? Ами какво, бели са какво? Кой ти ще се оплаши от бели мишки? Я чакайте. Налеле ми косата черна ли? Ай бяла. Ще е боядисане. Колко ли плъха е взел? Много големи. Ей, ама страшно му измисли. Никой няма да му влезе в сладкарницата вече. Ще му се разтреперят гащите. Лесно става се. Големи ли са? Не знам. Лаборанта каза да затискам здраво капак. Бели мишки. Да подкача, като се види. Не съм съгласен. Това бъс ли те фана? Не е въпросът за бъс. Не съм съгласен да се подиграваме с физическите недостатъци на хората. Ако щете. Аз сега не мога да измислям друга епиграма. Измислих. Видиш ли байта нас? Подпали го с газ. А? Може. Декламира.
Другарката ми каза да упражняваме таблицата през ваканцията. А каза ли ви да влизате чужди мазета? Как се пише? Умножавам или омножавам? Сега нали знаеш какво те чака? И никакво излизане до утре. Съдите не е виновно детето. Не е виновно. А се къпе. По-бързо, по-бързо. А въгъла, въгъла. Какво го подминаваш? Само ще още един път. Хайде де, че татко да ти тегли още една присъда. Дръвен хулиганче. Без право на обжалване. Къде да така? Кака! Идвай бързо. Само да знаеш Теди какво е измислил. Айде! Ще го затъпват с ушите. Целият квартал. Къде е тука? Тук е точката. Днес, 25 юли, приемам всякакви стъклени бутилки, буркани и други. Нека нашия квартал бъде на първо място в съревнованието. Донесете от къщи всичко, каквото имате. Само прибайте нас.
Ревизия. Танаскова работа. Венци! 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 Няма нищо. Дай енциклопедията. Дръж. Тук е. Какво е? Дай още два тома. Бързо, бързо. Добре. Кънчо! Кънчо! Айде, бе! Слизайте! Чакаме вече! Аре, слизайте! Слизайте вече! Аре, па ние тръгваме! Вижте! Ще му го подарят за рождението им! Кънчо, пусни го само да го видим! Пусни сте го хвана! Иха, ама футбол. Дай го, дай да го види. Пеше ме гардероба най-отгоре! Да не кажеш, че сме го пипали. Не трябва да разберат, че знаем. Ей, страшен е. Иха, чуден е. Като камък е здрав. От хубавите. На улицата падна! На улицата падна! Тичайте! Няма я. Камиона! В камиона падна! Ти помни едно! Аз ще помня 3! 46 е лесно! Едва го докоснах и. Нали ви казах, от хубавите? Беше. Ама трябва да го намерим. Ще го намерим. Как? Знаем ли номер? Знаем. Знаем ли, че превоза Розоват? Знаем. Гледал ли си капитан Клос? Гледал съм. Значи край, ще го намерим. Пате, аз съм гледал капитан Клос. Добре.
сега 1346. Кой? Камионът. Дето стовари за разват. Ами така кажи бе, Коко. За какво ти е? Трябва ми. Ами придон, че отиде на шипка. Идвайте. Значи наистина разбра къде е. А как иначе? Какво е станало? Видя ли камиона? Какъв камион? С футбола. Хайде. Аз се връщам. И аз се връщам. Намери ли футбол да му подаряват? Поне да имаше къде да си играе. А на мене все дрехи ми подаряват за рождения ден. Дрехи. Те дрехи са длъжни да ти купуват. А на кака купиха транзистор. Но татко веднъж се ядоса и го фраснал в земята. Че защо пък го фрасна? Ами представи си, видял да се целува хем с един непознат. Ще го поправим. Ти гледай само да го измъкнеш. И номера на обувките да му знаем, пак не може да го намери. Ти може да не можеш, все едно. От теб директив не става. Много ми притрябва да търча цял ден по улицата, аз стана артист. Къде си видял такъв шишкав артист? Аз ръки с Мухибян, бе. Нали ти казах после? Гледай как изкача. Хайде, хайде, какво се зазяпа? Коко, къде отивате? Преследваме един камион. Отвлече футбола на Кънчо. И аз идвам с вас. Йоги го няма. Сигурно остана при маймуните. Видяхте ли как лапна черешката? Маймуните са най-близко от човека. Пък ги държат в клетка. А кучета дет нямат нищо общо с хората си ходят тъй така. Бате бе! После. После. Като ви разправя да не зяпате, за малко сме го изтървали. Да потичаме. Само с тичане не става. За тази работа ум трябва. Ще му прещем пътя.
най-хитра работа. Пръскат си по цял ден и ако рекат, могат да опръскат когато си искат. Баща ти като следовател може да я арестува когато си иска. Колко, баща ти не може ли да помогне за футбола? Ако беше откраднат. Може пък да не го даде, значи ще го открадна. Ако всеки крадеше каквото му попадне, ако е за завечия, може да краде за резерват. Ако е месар, ще краде месо. Ей, така стои въпрос. Значи според тебе, щом кара камион, ще краде камиони, така ли? Топ, камиони. Бензин. Аз ще кажа, но ти, после. Ако се бех напишкал, ще видиш тогава какъв бой щеше да изигра с нас. Айде връщаме, става обяд. Да се връщаме, а до вечера тебе ли ще бият за футбола? Що пък мене? Те ще да го набият. На бащите като се ядосат, им е все едно кого ще набият. Въпросът е да им мине яда. А татко, като се скара с мама, чупи чаши. Защото жена не се бие, затова. Щупи чашата и край. Само дето е по-скъпо. Това е последната тренировка. Дали са дошли австрийците, а? Сигурно. Его бунди. Ето ги, топките! Ти би искали си да станеш футболист? Аби искам и само нашите нещо ме гласат за външна търговия. Гледай, какво става сега? Продавам билет! Ама ги метна. Во, да не мислиш, че нямам. Ако искаш, още сега ще ти дам моя футбол. Изтървахме мудирите. Нали му пресякохме пътя? Капитан Клос. Искаш ли татко още утре да го намери? Само като съобщи на оперативните коли, номера и край. Не може ли сега да му кажеш? До вечер нощ ще трябва да ми го подарят. Трябва един ден по-рано. За днес колите си имат задачи. Искаха да ме изненадат. Аз му давам моя футбол. Много ме притрябва това дрипа в футбол. Връща се баща му от работа и гледа някаква мекица. Баз държа, веднага ще припадне. Коко, ела. Демби, ела. Може. Да. Кънчо, имаш го футбол. Ставай. На татко ти ли ще кажеш? Ето го. Ама ето го! Чичо, стой! Чичо! Чичо, стой! Чичо! Чакай! Чичо! Стой! Чичо, стой!
Мишо, футбола! Какъв футбол? Футбола! Падна в камиона сутринта, когато стоварваше за зават. Сутринта ли? Киро е бил тогава, първата смяна. Той е ако го е взел. Не мога да ви кажа. Нов е. Ама ще го върне, бе. Утре ще го видя. Ама не за тази вечер. Рожден ден има. И тази вечер може. Ще го даде, хайде. Мъжете кой да дава. Хайде, пазете. Оги! Чакайте! Колко идвай? Няма защо да крием от Кънчо. Имаш ли някакви пари? 50 стотинки, дето щяхме да ходим на кино. Други, никакви ли нямаш? Това те 2 лева? Да, имам 2 лева от юбилейните. 50. Решихме да ти купим нов футбол. Значи стават колко? Оги, да, 1 лев. Трябва още 8,50. Ей, ами празни бутилки? Ще потърсим и празни бутилки. Каквото намерим всеки. Ние у нас имаме лимонадни шишета. Къщи имам скрити още 2 лева. Ей така, ако нещо съвсем прегладне. Бели пари за черни дни. Още 6,50. Цашко, ти няма ли да обядваш днес? Идвам! Хапваме набързо. Който има шета да смени. Сборен пункт тук. Ето, точно за 1,50. А сирене? Нямаме сирене. Ще кажеш къщи, че се ядат макарони и край. И за същата цена ли е? За същата. И тогава? Ай, готов си. Хайде де. Щеше. Вики бързо другите. Ама бързо! Айдете, бе! Колко каза, че ще даде? Най-малко 3, а може и повече. И ако даде 5 лева, а? Всички деца отидоха да си я купят. 1 лев само. А знаеш каква книга? Каква? Каква? Поучителна. Значи искаш да остана прост. Мисля, че те знам каква си крънза. За подарък на Кънчо.
Леле, 50 стотинки. Ще излагам с 50 стотинки. В ден би дала 2 лева, аз? Чакай. Чакай. Ела. Лез, така. Какво те води насам? Таблицата? Таблицата? Хайде да видим. 7 по 9? 63. Браво! Дядо, можеш ли примерно да им служиш с 63 стотинки? 63 стотинки, а? Назаем. Само при едно условие. Че ще ми кажеш за каквото са. Добре, ама накратко. Накратко. Кънчо има рожден ден. Решили сме да му купим един футбол. Демби, хайде. Минаха 5 минути. Сега се сетих. Майче вкъщи има още 50 стотинки. Лукум. Лукум, значи. И каза, че ще ни похвали на събрание пред кварталната и на родителите ни. Лукума да вземеш да си го взеш ти. А на нас ни трябват 5 лева за футбола. Ясно ли ти? Ама аз откъде ще знам, че ни дава? Абе ти по цял ден само лукуми ни разтягаш, бе. Не ли каза, че ни трябват пари? Ама аз тък му да й кажа и тя. Лелече добри деца, лелече добри деца. Като не видят къщи, ще има лелече добри деца. Ето! Какво съм направил, бе? Правим билет! Ще купуваме футбол. Сега? Кой ще познае какъв е подарък?
Предавате ли се? Предаваме се! Чак такъв подарък не си очаквал, нали? Благодаря ви. Вземи чинийката. Веронезе. Сега можеш и футбол да си нарисуваш. Канчо, ти ще почерпиш приятелите си. Ние отиваме от чичо ти Колю, днес той се пенсионира. Хайде, че закъсняхме. И да не обърнете къщата наопаки. Пата, нищо не разбрах с лимонадите. Вижте каква изненада сме му приготвили. Щях да забравя. Лимонадите са на балкона. Довиждане и умната. Довиждане! Довиждане!